Господи, веси нам, благословен градивен Господне, човеколюбив Владико Господи Исусе Христе Боже наш, молим Ти се усърдно, погледни милостиво на нас Твоите любив и послушай гласа на цяла България. Молим Ти, Господи Исусе Христе, помогни Ти има мир в България, Украина, Русия, в Сирия и в целия православен свят. И всички брати, даже и мюсюлмани, да се обичаме да бъдем едно, защото ние сме чеда на нашия Всевишен Бог, понеже сам Ти си рекал, всичко каквото и да пускате в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено и още искайте и ще ви се даде. Заради това и ние искаме, Господи, милост, мир, благодат на цяла България, на Русия, Украина и Сирия, да няма война, да няма кръвопролитие, мир, благодействие. Молим се, Господи, чуй ни, помилуй, Господи, помилуй. Избави, Господи, от нашите видими и невидими врагове. Изпълни всички ти добри желания, защото Ти, Господи, си с нас. Ти си нашият Бог и Твоето име призоваваме. Прости ни всички умишлени болни грехове. Нека ти бъдат благоприятни молбите и милостините пред Твоето владичество. Закривай, Господи Исусе Христе Боже наш, закривай цяла България, матушка Русия, Украина, Сирия и целият православен свят. И братите мюсюлмани също. Запази ни от война. Искаме мир, Господи. Запази ни от скръб. Нужда, за да прекараме тих и спокоен живот. Защото Ти си нашият Бог на милостта. В Тебе е всичко надежда. И ние Ти прославяме с Твоя безначален Отец и Пресветия Благ и животраш Твоя Дух нине престо и во веки веков. Амен. Благоденствено е. Мери жите о здраве и спасение всем, благопоспешение. Подаш, Господе, благочестивом православному българскому народу и сохрани го на многое лето. Многая лето, многая лето, многая лето, многая лето, многая. Православному българскому народу, руському народу и всех православных христиан и православный свет и сохрани го на многое лето, многое лето, многое лето, Святих Отец наших, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амен. Амен. Възлюбени вам Господа, братя българи, християни, нека нашия Бог да чу битвата и да даме здраве, благоденствие, мир по целия свят. Защото мира е най-важното нещо за нас, човеците. Всичко може да живееме, но без мир ние нямаме спасение. Както е казал нашия Небесен Отец, блажени са миротворците, те ще бъдат синове Божии. И аз се поздравявам, че сме тук на това място, на центъра на София, на църквата. И ние ще си бъдем миротворци, всички хора, които ще тук на това място. И нека Бог ви благослови, да ви дава благодат, дълъг живот, да живее България, Русия, Украина, Сирия и целия православен свят. Да сме живи здрави, Бог да благослови. Амин. Амин. Амин.